Днес ще намирам нови клиенти за бизнеса ми, облечен в костюм на Squid Game. Здравейте, имам едно предложение. Има ли с кого да разговарям? Какво е предложение? Става въпрос за видео за снимане, хейтерите се казваме. Да ви дам оферта просто, да си прецените вие и да се свържете с нас, да ни кажете. Ще минем на подбор, те ще ви отговорят вече онлайн отделът. Здрасти. Идиотско ли е това? Малко да. Правим видеа и сме наистина много добри в това. В момента имаме хора, които правят точно това, но ще отваряме трето студио, така че след септември може. Ще дадем все пак офертата да разгледате. Оставяме офертата и ако решите, свързвате с нас. Здравейте, искате ли да станете клиент на нашата компания creatorite.com? Ако обичате, Може ли да влезе само на клипче да ви покажа набързо? Махна маска. решение за това нещо. Предложение към вас, към Етел, да станете наш клиент. Само че ще трябва малко да те разочаровам, обаче имаме такива отдел, който си е маркетинг отдел. Те се занимават с маркетинг, ние се занимаваме конкретно с видеа и мога да преведеш, да ви пратим една оферта. Вие да разгледате и да се свържете с нас, ако имате желание. Окей. Мерси много. Ако искаш ти да работим заедно, пиши и на creatorite.com. Ако ти е интересно колко бизнеси се свързаха обратно с нас за да работим заедно, последвай ни за част 2.